И здравейте хора, в днешното видео ще ви разкажа за автобус 5. Може да сте чули в миналото видео, където говорих за автобус 305. В днешното видео ще ви разкажа и за петицата. През 4 век Едогар, не знам дали е 4 век, не мога да прочета, ама вие знаете сигурно. През Едогар Кирил и автостанция Гара Искър. През 1966 е от бизнес център Сердика до автостанция Гара Искър. През 1968 е до планина Народно събрание и Долни Лозенец и село Долни Лозенец. През 1970 е до планина не знам, Орлов мост и Долни Лозенец. Много кратък точно. През 1976 е от автостанция Гео Милев и село Долни Лозенец. През 8 май 2009 е от обръщалното колело в ЖК Младост 1 и село Долни Лозенец. През 22 май е до обръщалното колело 2009 година е до обръщалното колело в ЖК Младост 1, блоковете 72 и село Долни Лозенец. 1 юли, не юни, е до 2012 година автостанция Гео Милев и село Долни Лозен. Аз през цялото видео викам Лозенец. Хора, сбърквам се вече. Искам да ви покажа и подвижния състав. Изчакайте. БМЦ БЛД 220 СВ, Ютонг ЗК 6026 ХГА. Много рядко пускат Ютонг е 12 ЛФ. Ето шофьор най-много мраз. Виждате ли? Той си ги слага краката на кабината. Сега кара 27-27 и им път за малко аз се возих в 26-цата, ама не снимах, защото бях още малки и нямах канал. И то даде мръсната, беше в Ютонг по 26-цата и аз се стресирах, той ще за малко се удари. Той е нормално. А то са го кара 27-23 един много бърз шофьор, който Транспорт БГ може да се абонирате, ако искате и за неговия канал, защото той го познава. А той кара с 100. А тия БМЦ-та ограничението им 60 май. Не знам. Абонирайте се за канала. И ето шофьор, мат. Его е то шофьор, къде ви говорих. Къде Транспорт БГ го познава. Пак казвам, абонирайте се за него. Не за шофьора, не и за автобус, а за Транспорт БГ. Поздрави за Транспорт БГ и айде чао!